Здравейте, приятели, вие гледате поредния епизод на Иван БЕ и сега ще ви покажем как ще се направите някаква къща на Майнкрафт. И започваме. Так, доста добре сме се развили тук, защото, както виждате, всичко съм направил аз без как, защото го нямам. И сега ще ви покажем как да си направите къщичка. Като все едно е на дърво. Ние, приятели, за сега добре се развиваме. Това ще бъде доста голяма къщичка. Както виждам, добре почва началото. Не знам дали ще има и край. Може да го разделим на части, понеже е много дълго. Ще мога да го разделим на части. Поне ще има до 3 части, 3 епизода. Но поне мисля така да го направя, защото иначе нищо не ми се връзва. Така, както виждате, до сега става тук, после ще направим едно яко нещо, което ще е много яко и ще гледаме клипче. Аз поне ще видя как да направим безкрайен диамант, което е много трудно. Ще се опитам, но ще е в някой друг епизод. Доста голямо стана. Ние сме се... Не знам кой са абонирани. Имам 4 абоната, но не знам кои са те. Така. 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 Доста добре се получава. Там вижте как съм се развил аз, колко къщи съм направил, колко доста до сега съм направил. Така, от тук ще бъде входа. Само да измислим как да го направя. Значи започваме от тук. Така ще се качваме все по-нагоре и по-нагоре. Ако нещо не стане, ще почнем наново, ще разрушим това всичкото. Ще почнем наново, защото то не знаме колко трябва да е далечно, затова как го почваме, ако има проблем, ще го почваме от начало, за да може да се върже. Така. Сега добре става това, но не знам, може би да не се получи. Дано да се получи, защото не ми се разрушава и не ми се прави отново. Това, ако зависи, може би има. Защото малко остана. Може би ще стане. Или пък може би да не стане. Не се знае, може да стане. Още стане. Може би, не знам.
труден въпрос. Дали ще стане или няма да стане? Не, ще стане. Ще стане и още как. Ето така. Само трябва да си легне, защото така ще продължи много дълго. Но едва ли ще е много. В другия епизод ще гледате с Айрон врати не харесват. Сега добре става. Аз имам един мой приятел, който ми създаде канала и много се радвам, че той го създаде. Ето, това стана. Сега да видим дали и другото ще стане. Което трябва да правиме. Така. Нещо се получава тук. Лаг ли е къв, де да го знам. Лагва, ама... Тоест не лагва, аз пък казах, че лагва. На един мой приятел Макси много му лагва телефона и просто не става нищо. Защото е смотана марка. Така. Само, че нищо не ми се получава както трябва. Но максимум се получи един път. А защо на мен не ми се получава както трябва? Ето се мах. Така. И се качва постепенно нагоре, така. Хоп, хоп, не бе. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, не. Хоп, хоп. Това е. Така. И чакай, господа, ще снимам още един клип. Чао!